Здравейте, хора! Днес ще ви покажа моите емоджита. Те са в ето тази турбичка, защото аз нямам такава на емоджита. Лилава, те се продават в Била. Упс, и си други. Ще ви покажа сладоледа, покажа, извинете. Той пише. Той не знам дали синьо или зелено. Не знам. Тук се вижда синьо. Шефката им емоджи. Усмивка, мисля, че се казва. Не съм гледала филма. Тя пише жълто. Ето не знам дали се вижда. Целувката ми е любима. О, чакайте, че на едното. Само падна ли капа? Моя паднала капачката. Да? То пише ли лаво? Следващото е ето този хот-дог. То пише леко оранжево, леко жълто. Да, не мога да го преценя. Да, пише златно. Ето го. То. Ето го и... Не мисля, че е Джим. Защото той Джим не е... Той също пише жълто. Джим? А, не Джим. Ето тук. Тиквата. Тя пише червено. Смесица червено и златно. А, не, пише само златно и леко червено. Ето го и палчето. На него му беше паднало ето това от. То палчето пише черно. Да, черно. Ето. Бисквитката. Да, само да седна. Извинете за страничните шумове. Ето. Да, ще пиша ето така. Луната и тя пише синьо. Извънземното. То пише зелено. Бисквитката, която тя пише лила, като целувката. Сега те са 11 и
И да, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Чао, до следващия път!